България високо цени ролята на Бигурския манастир както в миналото, така и в настоящето за укрепване на нашето доверие и приятелство. Уверявам ви, че ще се тръгна от тук с най-топли чувства от вашето братско посрещане. И ви уверявам в още едно. Тръгвам се от тук и с чувство на дълг. Да работим така, че да имаме още по-голямо доверие, още по-голямо приятелство, да си бъдем още по-близки. Амин. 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 Искам да ви подаря книгите на Кирил Патриарха Български. Да. Тук има много, много интересни събития. То си е бил от Неварския край, от неговите предци. За вашата прекрасна библиотека знам, че съм там много. Благодарим те много. В дигитален вид те в перчето на Апостола на българската свобода да си влезе. Ето думаме. Бих искал да поднеса един малък, скромен, по-духовно значим дар на света Победител, духовен с образа на Божията майка, света Богородица, която да бъде ваша застъпница и благодатна закрилница. Да ви насърчава благодатно и души спасително служение на света Царя. Това беше много